Слизайки от диплите на Великата планина, експедицията прави първи съпоставки на събрания материал. Оказва се, че знамената на сакските конници от фреските са същите, каквото е знамето на война от българското златно съкровище. Застанали под релефа Ракемодар, се питаме дали превода на названието «Вените на майката» не оказва за свързващата роля на майчината кръв. Отдясно наляво на паметника са изобразени митично животно – дву- и триглав дракон, една от частите на което някои изследователи тълкуват като носорог, разцъфнало дърво, фигура от свитата на стрелеца, облечена в курта и с подобие на индийски шалвари, наречени доти. Център на композицията е стрелецът с лък, поел, както и мадарския конник, на север. Ариергардът е съставен от още двама ездачи, единият, вероятно жена, възседнала по-малко конче. Подобна борба с дракони откриваме и при саките. Отбелязваме наличието на архитектурни орнаменти. Стрелецът се опитва да порази люспестото същество, което прилича на приказната ламя, увила се около ябълката. Подобни лъкове и кръгли катарами на сбруята имат сарматските ездачи. При конниците от Сасанидски Иран зад крака виси колчана. Това обяснение дават и изследователите на релефа, тълкувайки остатъците от два обекта върху седлото. Прародител на това изображение вероятно е асирийския конник с колчан и кръгови орнаменти по сбруята. Кушанската нумизматика разкрива разликите в царските изображения. Слонове за Индия, глави и торсове на македонските владетели. Конници има единствено при владетелите от Балк. Късните кушански царе и в средновековните български образци имат цели фигури и портрети. Присъствието на лъв и късокопие в мадарския конник насочва вниманието ни към други възможни паралели. Част от българските учени правят препратки към тракийските конници. Но наличието на орнаментирана конска сбруя, сплетена опашка и седло в каменния релеф, липсващи от траките, указват за по-късен паметник. Победата над лъва е древен символ на царската власт. Конникът Майдар в Тибет се тълкува като продължител на наказателната функция на Митра, откъдето произлиза и името му – Митра, Майтри, Майтрея, Майдар. На кон е поставен и змееубиеца Свети Георги в късната му християнска иконография. Дали и българският Мадар не произлиза от същата генеалогия? Каква е връзката в рядкото съвпадение на названията Митра, Майтри, Майтрея, Майдар, Ракемодар и българският Мадар? Защо навсякъде присъства конник с наказателна, ритуална и спасителна функция? Нашата експедиция изследва и заснема сантиметър по сантиметър Кушанския паметник от II век. За жалост той е доста разрушен по време на гражданската война, но повечето специалисти считат, че е синтез на митраизъм, зороастризъм, будизъм и други местни вярвания. След цял следобед, прекаран под отвесната скала, правим последен оглед на Ракемодар или Вените на майката. Точно на такава отвесна скала е изсечен и нашият мадарски конник. Казваме си само довиждане, защото експедиция Българи прародина трябва да продължи.